Здравей, България! В сряда пожар в Самоковското село Говедарци изпепели няколко къщи и земеделски постройки. Две семейства с малки деца са останали без дом. Търсят се доброволци, които да се включват в разчистването, а местните молят за абсолютно всякаква помощ и подкрепа за пострадалите, които на прага на зимата остават буквално на улицата. Румен Баков е на място. Румен, здравей! Добро утро! Мирвики, доброто дойде отново пожар на Богомила. Здравейте, в Говедарци сме. Нещо изключително ужасно се е случило. Две къщи са почти изпепелени. Вие сте станало свидетел на всичко това? Да, живеето тук отсреща. Буквално видях абсолютно всичко, което се случи. Гледката е неописуема. Шока, стреса, травмите, това, което ни се случи. Откъде е тръгнал този пожар? Каква информация има? Пожар е тръгнал от някаква крушка, ел-инсталация. Вчера, днес има нова пожарна. Еми, то да, ето продължава да гори, не се знае колко време може да продължи това нещо. Всеки ден го наблюдаваме, ние не спим с майка, с цялото семейство, с всички хора, които са тук. Сме под постоянно наблюдение, просто процеса и всичко това е ужас. Ние сме много стресирани, много шокирани. Пълен ужас, не сме спали, не знам дали... Как е възможно този пожар толкова време да ни бъде загасен? Казвам, че бяхме в опасност и ние, нашето семейство, нашата къща, защото сме в непосредствена близост, нали, като съседи. И с така много усилия и сме спасили поне... Кой дойде на помощ? Пръв кой е дошъл на помощ, аз не мога да кажа. Само с съседите. Той подаде сигнал, един от първите хора, които ето го тук. Ето този човек беше буквално на покрива, в огъня падаха. Какви ли не неща, ето го. Животните, когато е видял пушеците, е тичал отгоре от него, знам. След това други съседи са забелязали, нали, огромните пушеци и те. И всъщност в един момент имаше страшно много хора, които помагаха, нали. Но нека да призовеме, защото вие виждате сградите. Виждам, да, и с огромно съчувствие към случилото се. Значи, сградите вече са тотално, нали, те не могат да... Предстои ново строителство. Тук апел отправям всеки, който има възможност да дойде да помага с финансови средства, с труд, защото всичко това е иска финансови средства. И тези семейства къде са настанени? Имате ли представа? Тези семейства, господин, имаме Христо Шарски, който е, нали, председател на... В смисъл, имат подслон в момента. Той ги в техния дом. Личния дом. Другото... Извинявайте, заповядайте, да. Да, само секунда. Само секунда. Оператора, ако обича да се приближи към нас, извинявам се, че малко форс-мажорно. Богомила, моля ви, заповядайте. Вие сте един от тези, които са гасили вчера. Чистихме къщата. Ние сме доброволци към община Самоков. Около 17 човек сме доброволци. Имаше много хора от самото село. Над 50 човека чистихме къщата. Сега вие имате един апел. Вече има хора готови да помогнат. Искам да използвам възможността и да се обърна към всички, които биха проявили съпричастност към полетялото, тези две семейства. Ако могат и с каквото могат да помогнат, вие искахте да кажете, кой вече е готов да помогне? Много хора искат да помогнат, но искам да призова всички. Ние сме от Офроуд клуб Самоков. Искам да призова всички офроудъри в цяла България. Моля, помогнете. Вие сте сериозни момчета и знам, че го направите. Те вече са готови. Готови са, да. Да. Кой друг? Местните хора помагат ли? Дойдоха ли на помощ? О, местните хора, аз съм просто толкова впечатлена от тази смелост, която проявиха тези мъже. През цялото време, през целия огън бяха на покрива, без маски. Този господин, той е вашия. Този господин беше в огъня, без маска, без кислород, без нищо горе, черен. Аз просто не мога да опиша каква мъжественост видях и какво нещо от тези хора. Каква съдружност, какво обединение тук имаше, не знам. Имаше страшно много хора, цялото село дойдоха. Кажете ми, какво гори в момента? В момента гори остатък от дървата, които хората си ги са били за зимата, просто от самото натруфано, отдолу останало дътли и с времето изсъхнаха и се запалиха отново. Така че... Вие къде бяхте? Горе на покрива на къщата ли се качихте? Не, да, след това се качихме, просто имаха много... Пожара беше огромен. Пожарната се качихме да й помогнем на хората, гасихме вътре, но просто всичко беше запалено. Огъня да не тръгне към нас, към другите къщи, те бяха като една стена, разбивате ли, хора стена. Не. Хора, цялото село се отзова. Просто искам да изкажа от името на семействата, ако те ми позволят. Ако, нали, основните хора, които дойдоха, са от селото. Много ви благодаря, наистина. Призвавам всички.
Благодаря на тези хора за съпричастността и готовността да помогнат на пострадалите. Всички останали, кой с каквото може. И медиците, които помагаха. Да, разбира се. И на пожарникарите да отдадем дължимото. И в момента тези хора с огромен поклон и респект да им отдадем дължимото, защото вероятно щетите без тяхната намеса са щели да бъдат много по-големи.